Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на Ретро Игри. Играта, която ще играя днес, се казва Revolt. Нека ви обясня и какво представлява играта. Накратко, тя е стил състезания, само че не от тези по-нормалните, които сме свикнали да гледаме, а именно, вие не карате истинска кола, ами количка на дистанционно. Също така, доколкото помня, имаше и някакви супер сили, които можете да вземате, но не съм сигурен какви точно бяха те, така че сега ще видим. Добре дошли и в менюто на играта. За хората, които са заинтересовани, просто може да напишат в интернет. Играта е напълно безплатна, така че може да си я свалите и да я пробват. А сега, да започваме. Охо, имаме Single Race, Championship, Multiplayer. Това, ако не се лъжа, беше сплитването на екрана, което в наши дни не е често срещано. Ами, нека направим един Championship. Player 1. Еха... Мале, колко яко се пише името само. Така, да си изберем количка. Ами, ще изберем тази с име Бандит. Така, избираме, отваря се кутийката. Еха, оу, мога да си избера за коя купа да се боря. Тези са ми заключени обаче. Окей, захващаме се с бронзовата. Не трябва да завършвам над трета позиция, ако искам да имам прогрес. Еха, със сигурност скоро няма да видите такива автомобили другаде. Let's go! Да видим как ще се справим. Първа игра от години насам. Да, ето че има супер сили, правилно съм запомнил. Това е масло. Пляк! Така, надявам се някой там да се бутне и да му занесе колата, естествено. Ей, приятел, не ме блъскай. Добре, взех това. Какво ще ми се падне? Тук стана катастрофа. Боулинг топка и ето че аз съм на първа позиция. Може ли след толкова години да завърша първи? Този се обърна на скока, красота, добре. Аз обаче не знам картата, не, масло. Ях на кол съм. Чакайте да внимавам с завоите. Както виждате, няма никъде мап и просто трябва да си карам и да следя горе какво ми показва. Окей, тук съм насам. Газодупка, мога да използвам това и какво ми даде то? Уоу, щях да се блъсна в това. Хайде, няма ли нещо за спидъп? Чувствам се много бавен. Тази батерия какво прави? Уоу! Ето това е страхотен спидъп. Така, взех още едно. Още една батерия. Супер! Ето че имам и късмет. Я да видим сега какво ще ми даде. Бомба! Каква е тази бомба? Леле мале, защо колата ми? Какво? О-оу! Това не ми харесва! Това не ми харесва! Мина! Мина трънки! Експлодирах! Ужас! Ето че има и лоши неща, които се надявам да не ми се падат повече до края на играта. Ракета. Добре. За мой късмет няма много неприятности до този момент. Оцелиха ме. Кой ме оцели? Някой с ракета. Трябва да си го върна бързо, количке. Почти през цялото време бях на първо място. Това ще бъде много гадно, ако ми вземе позицията. Ох, този ми изкара къла. Чакай, защо не ми дава да го стрелям? Хайде, хайде, не ми е в обсега. Бързо. Този чой, това минава напряко. Аз не знам преките пътища все още. Така, бум. Той сам се прецака. Само да не ме застреля сега. Олеле, олеле. Тук колата ми занесе. Вижте го откъде минава този, бе. Добре, вземам това. Бързо, бързо, бързо. Нещо хубаво, нещо хубаво ми трябва. Ракета, ракета. Хайде, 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 хайде. Бързо. Сега е финишът. След съвсем мъничко. Това ще бъде пълен ужас. Не. Леле, мале. Пуснай боулинг топка. А, не, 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 не. Мале, зривих се. Така, този завърши първи. И аз съм втори. Как ми взе първото място тази гад? Олеле. В някакъв супермаркет сме. На къде? Добре, ще ги следвам. Защото все още не знам тресето. Уоооо. На разходка в била. Абе, това тук е сняг. Еха! Някакъв хладилник влязох. Чакайте, това е масло. Мога да го използвам. Мат. На къде навън?
О, тези врати се затварят! Еха! Тази карта е наистина доста готино, някой се опита да ме прицели. Така, сега на къде? Насам? Аха. Тази карта изглежда, че е по-кратка. Уоу! Тук занася изключително много. Това не ми харесва. Ще завършим по-бързо, де. Но... трябва да бъда внимателен. Не искам пак да ми вземат първото място. Хайде! Започваме. Трета обиколка. Ето го хладилника, този го стрелям. Масло и хладилник! Каква отвратителна комбинация само! Добре, че никой не ме изпревари. Така, минаваме отново на касите. Ай! Тази врата е много коварна. Какво прави това? Чакайте, изстрелях го на някъде. Абе! Нали три обиколки? Аз почвам четвърта. What? Защо така? Не, кой ме гръмна, дявол да го вземе? Все още съм първи. Ух, ударих се. Изглежда, че едното завъртане не значи една обиколка. А някой сега ме настига и не знам дали е този зад мен. И не знам дали е вторият. И оу, ето че аз финиширах. Супер. Така. Заемам първото място. Уху! Олеле, мале. Каква карта само? Изглежда трудна. Някакви лазери тук имаше. Абе, я не ме блъскайте още в началото. Пътя ми изглежда наистина мега тесен. Някакъв го думнаха. На мен първият ми пауъръп е бомба. Направо страхотно. Нямам думи. Нищо, че съм на първо място. Сега ще гръмна. И ще си използвам спидъпа. Ето така. Супер. Директно на тук хващам. Беше ми по-удобно. Така. Това си нямам идея какво прави. Хоп, хоп, хоп. Така. Имаме една ракета. Надявам се никой да няма зад мен, защото ако ме оцели става много лошо. Айде бе, кога ще завършим първата обиколка? О, ето я. Готови сме. За 51 секунди я взехме. Това е добро време. Ето сега, ако не фейлвам, може да я направя за още по-добро време. Защото преди гръмнах, плюс че ме спряха. Оха, това го направих прекрасно направо. Тук имаме завой. Сега продължаваме насам. Какви са тези планети, бе? Добре, сега разбирам, че сме в някакъв космически кораб вече. И се справям наистина доста добре. Чакайте да не говоря предварително. Защото има още цяла обиколка пред мен. Останалите изглежда, че са доста назад. Защото изобщо не ме минават и никой не ме стреля, което е много добре. Така, аз гледам да не се удрям никъде. И да правя всичко прецизно. Така. Отсреща ескалаторът е надолу. Видях стрелките. Което значи, че ако някой мине оттам, ще се забави допълнително. Уоу. Доста добра обиколка. Опс. Колко се завъртях. Както ви казах, предната обиколка я взех още по-добре за 47 секунди. Играта е наистина скоростна. И опасна едновременно. Поради тези добавени неща, които са малко нереални. И GG! Първо място! Ето го и класирането до момента. Три състезания, от които аз съм на първо място. И то категорично. Много ми е чудно още колко състезания ще има до края. Сега сме в нещо като зоопарк ли? Нямам идея. Имаме зигзаг. Къде го видяха? Няма значение. Още ми се падне. Ого, този след малко ще си отиде. Чакайте, трябва да сме направа. Ето така. Обърна го. О, не, право в сърцето. Боже мой. Ужас. Не трябваше да го следвам. Скокче! Ого, тук има вода, трябва да се внимава. Има опасности не само от играчите, ами дори и от картата.
Влякам това масло тук. Не, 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 разкари се. Май направихме първата обиколка. Без да усетя. Минавам си отдолу. Много още се завъртях. От тук може да се чойтне по принцип и да се мине по-бързо. Така. Това трябва да го използвам, ако искам да го разкарам. Пред този се заврява в маслото. Не! Гад! Трети съм. Този го обърнах. Хванах масло обаче. Много лошо. Ракети навсякъде. Пълен ужас. Разкарай се. Първи съм. Масло. А така. Дано всички влязат в него. Защото ми писна направо. Опси. Така. Почти на финишът сме. Още масло. Къде е този финиш, бе? What? Добре. Аз тотално се обърках. Мисля, че трябваше да съм финиширал вече. Това е нещо като онази карта на супермаркетът. Много лошо, много лошо. Поне имам това електрическото, което може да убие техните коли, ако нещо случайно тръгнат да ме минават. Добре, че не ме стрелят. Явно не са зад мен. Олеле, мале, чакайте да мина веднъж отгоре. Даже тук е по-лесно. Защото завоят не е толкова остър. Масло! Никакъв контрол нямам над колата. И честито, момчета и момичета. Отново сме първи. Имам едно единствено второ място. И това е на първата карта. Защото все пак беше първа игра. Поздравления, Championship Finished! Честито! Ето е моята първа купа! Трето място, разкарай се от тука, не си интересен. Второ място, и ти се разкарай, и ти не си интересен. И бурни аплодисменти! Ето ме мен, първи! Първата ми купа, yes! До тук ще приключвам с втори епизод на Ретро игрите, обаче ако искате да видите още от тази игра, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!